Драги, мили брати и сестри, поредната хапка, поредната доза книги, 1500 бройки, влиза при нас тук в склада. Това е какво лекарите не ви казват за ваксините, която е пълна с информация за пораженията, които нанасят ваксините. И вчера вече ми омръзна да правя снимки на небето, тропосано от самолети, които ни ръсят. Вече не качвам клипове, които са свързани с тази ден, защото то ми стана досадно на мене, а вероятно на вас. Тази книга, тези 1500 бройки, вероятно са към 3-4 хиляди книги, които с ваша помощ разпространихме по България. И сега ще ви покажа, тук има нулеви наличности. Ето тук е място на тази книга. Тук ще бъде. Ето това, което е останало от пети брой от учителя. Ето тук още малко. И виждате не повече от 400, 500, 600 бройки от преподобна Стойна, която ние ще поръчаме веднага, щом като намалеят, за да поддържаме постоянно в наличност. Това ще бъде помещението, което някога ще стане една приемна, в която ще ви посрещаме. Това е заулита, който е до 5 мм. А ето го заулита, който е на пудра, на брашно, който разпространяваме безсребърно, заедно с книгите на учителя Петър Дънов. Книгите, това са книги, които ще влязат в последствие в библиотека тук и ще бъдат за раздаване безсребърно или срещу дарение. Ден благословен от дружба. Ето това са последните книги, които са останали за цветовете, буквите и цветовете. След това дълго време няма да го имаме тази книга. Светъл ден, благодаря ви на всички. Днеска имам два превода и едни пари по еконт, с което ви благодаря и за което ви благодаря. Светъл ден.